Здравейте, аз съм Кирил Ради. Днес играем Dungeon. Ама Rampage. Сега. Тук съм на босът. Не, изчакайте. Ето горящи брадви и вацията. Добре. Добре. Вот и бала, трой. Ха, хаба, сто. Добре, чайте да почне от първо ниво. Добре, да почваме. Но ще го скипнем, вие можете да го изгледате. Аз събирайте тези неща, може да ги продавате. Аз сега събирам за една броня. Ей, там горе има тайна стая, не искам, няма да си... Бахте якото оръжие, има бахте якото оръжие. Ето я. Хоп, хоп! Не, брат ви. Продай. Ето видите, коста стига. Леги на тесто и вместо са тройка. Е така. Не,
плохо без зарядки. И твой пор у него. Второ. Петкой. Добре, мисля, туй да е, така че, бъбъ!